зашевети. Не! Имаме по една засилност. Имаме по една зашеметяваща игра. Това са хора, аз съм Джани Стилов и днес отново ще играем виртуална крайница в играта Call of Duty Cold War Propcon на PlayStation 5. Останете до края на клипа, за да разберете за какво става въпрос. Ето вижте сега примерно не се падна ето тази машина, която трябва да я намерим едно място, което да се слива с околността, за да не разберат, че сме предмет. За да не ни убият. Я само да пробваме нещо. Ето тук. Отзад. Примерно. Ето така. И ние да застанем ето тук. Дали някой ще ни намери, не знам. Така, каква е целта на играта? Играем мултиплеер онлайн. Ние сме предмет, имаме право на 3 смени. Тоест, след като натисна копчето да сменя на друг предмет от тази машина, е на случайен избор, не знам какво ще ми се падне. Както виждате, мога да оставяме клонинг, за да заблудим противника. Всеки един рунд е 4 минути и на всеки 30 секунди има по едно посвирване, за да може хората да се ориентират къде сме долу-горе, което ще бъде точно след 2 секунди. Имаме по една за 7. Ето посвирването. Имаме по една за 7. Имаме по една за 7. Имаме по една за семеща. Имаме по една за шеметяваща граната на предмет. 15 секунди след усвирване, един от нашите вече умря. Абе, това що стои така неравно? Отзад на камиони. 3 секунди до следващото усвирване. Ето го и него. Не смея да мръдна, защото някой да ни забележи, макар че тук сме. Сори, доста забележими. Още един наш ще умря. Добре, как не ни вижда? Първото, което е, това е супер неравно. Я да се опитам да го оправя. Скок. А, е, така е по-добре. Стана кър... част от камион. Не, махам се от тук, брат. Смяна. Смяна. Това въздуха ще застана. Още един от нашите умря, останахме. Трима. Десет секунди до следващото свирване. Ще бягам от тука. Мога да оставя. Едно тука. И едно тука. Добре ли изглежда? Добре изглежда, нали? О, не. Бега, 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 бега. А, така да се метяваща игра. И той ма зашемети. Това беше, скъпи приятели, надявам се клипа да ви е харесал. Ако искате по-дълги клипове на Call of Duty Cold War Propcon, коментирайте долу или може да гледате едни от старите ми видеоклипове, които са по-дълги и по-интересни. Желая ви хубава събота, живи и здрави!